Дъщеря се жалва на майка си след първата брачна нощ. Ама мамо, ама той нищо не знае за секса, ма. Кажи ми, как да му го обясня? Майката наставлява дъщерята. Слушай, дъще, мъжът е също като едно типично животно. Ма като кучето, например. Само, че малко по-развито. Казваш му да прави кот, прави кучето и е готово. На следващата сутрин майката с нетърпение очаква дъщеря си и я пита. Я кажи, мама, кажи, какво стана? Ох, мамо, стана тя, клад стана. Казах му да направи каквото прави кучето. Той съблечи ме, после и себе си съблечи, дигна си крака на нощното шкафче и се изпика. Прибира се дъщерята от училище вкъщи и казва на баща си. Тате, днес момчета от нашия клас ме сгащиха на едно тихо място и ме изнасилиха. Бащата мрачно. Ами, ти трябваше да им се опреш. Естествено, че се опрях, бе, тате. С ръце на стената.